Ето ни тук. Времето се развали, колко дни. Вали, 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 всички птички отлетяха на юг, когато ти си замина от тук. Сега седя сама на бара, срещу фара, и пия, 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 чак до зори. Не искам да мисля дори къде, къде си, и не искам да зная с кого. Пия за Мария, пия за Яна и пия за Мина, и за целия ти списък с имена. Кажи с коя, коя, коя си сега. Пия за Мария, пия за Яна и пия за Мина, и за целия ти списък с имена. Кажи с коя, коя, коя си сега. Срещаме града с мокри тротуари, с празни улици, жълти светофари. Само вестникарят ми каза: добре дошла, каква тъга. Петък вечер, пак сама на бара, все така я карам, да все така я карам. Пия, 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 чак до зори, питам всеки срещнат, къде си ти? Пия за Мария, пия за Мая и пия за Мира, и за целия ти списък с имена. Кажи с коя, коя, коя си сега. Пия за Мария, пия за Мая и пия за Мина. Си била Невена, Мария, София. Пия, пия, още пия. Това беше моят специален поздрав за вас тази вечер. Също така кратка репетиция за мен. И каня всички вас, заповядайте на 14 февруари, точно на Денят на влюбените, в Руски център, където с Стоян Борисов... Секунда! Където с Стоян Борисов правим спектакъл и изложба на тема любов. Така че очакваме всички вас, влюбени или не, да посетите нашата комбинирана изложба заедно с спектакъл, която ще бъде на любовна тематика и ще ви покажем любовта във всичките измерения. Очакваме ви точно следващия четвъртък в 8:00 Руски център, открита сцена на Шипка. Чао на всички и целувки!